Влизаме в час. Следва история за един друг избор на българските емигранти в Обединените арабски емирства, които са избрали да пазят българската си идентичност. Кристина Газиева посети българското училище там и ще ни разкаже за впечатленията си в нашата нова поредица. Влизаме в час. Здравей, Криси. Здравей, Светло. Как са нашите сънародници? Добре са. Аз съм много щастлива, че успяхме да ги посетим с оператор Александър Осиченко. Има училище, така ли? Има училище, да. Ние видяхме една малка, красива, изплутена България там, в неделното училище Българче в Дубай, защото всички те, учители и деца, са сплутени около една единствена кауза, а именно да съхранят своята идентичност и своето българско самосъзнание и българския език. И интересно е, че училището е създадено преди 14 години, успява да съществува през годините и се развива и сега приема ученици и от съседните държави на емирствата. Кои? В момента има ученици от Бахрейн, Саудитска Арабия, Оман, Катар. Така българчета. Че българчета, да. Което пък означава, че родителите в тези съседни държави, които не откриват българско училище в съответната държава, търсят начин децата им да бъдат записани някъде, за да учат български език. Звучи много добре. Дубай е един доста голям град, да. Мегаполис. Как успяват? Успяват с лична мотивация. Между другото, наистина, както казах, една малка сплутена България. Всяка година, в началото на всяка година, те определят таксата за училището и никога няма спорове. Те просто определят таксата, всеки родител помага всячески това училище да продължи да съществува. И срещата ни с българчетата там беше много интересна, защото чухме част от тях да говорят с акцент на български, защото английският разбираемо е по-добър. Английски, арабски, да. Те посещават английско училище в делничните дни, а в почивния ден посещават българското училище. И въпреки, че говорят с лек акцент на български, те казаха, че много обичат Хубава си моя горо на Любен Каравелов или Косачи на Елин Пелин. Добре. Дами и господа, влизаме в час. Кристина Газиева и българското училище Българче, Дубай. На хиляди километри от родината, в друга култура, с друг език, сред друг народ. Тук в емирство Дубай българските емигранти са около 4000. Някои от тях са прекарали по-голямата част от живота си тук. Други са родени тук. Но всички те, макар и в друг свят, пазят обичта си към България и я предават на децата си. Аз съм българче и силна майка мене е родила. Всички букви зная, мога да чета. Имам си прозорче, светло към света. Високи сини планини, реки и златни равнини. Лепе по-нахим от купина, това е моята родина. Детенци хубаво, пиленце любаво, къде е подмишница с таз малка книжчица. Това са част от българчетата, които живеят в арабския свят. Често ще ги видите облечени в български носии. И често ще ги чуете да си припяват български песни. Всичко това е възможно заради усилията на родители и учители, които преди 14 години създават неделното училище Българче в Дубай. И така до днес пазят го и го развиват. Намирам се пред дома на семейство Маринови в Дубай. Дамата в семейството, Елка Маринова, е майка на три деца, като най-малкото от тях е едва на 11 месеца. Тя успешно съчетава майчинството с това да бъде учител в неделното училище Българче. Влизаме в час. Тя е директор на училището от 3 години и преподава на началните класове. Преди това е била учител в Швейцария и в България. Казва ни, че това е нейната сбъдната мечта. Винаги съм искала и съм се занимавала с децата. Просто това е нещо, което обичам да правя. Не съм си мислила, че ще напусна България, ще живея в чужбина. Така че българското училище е така доста важно за мен.
Макар и виртуално, учебната година вече тече на пълни обороти, а началото на часа започва винаги по един и същи начин. Хайде, който знае химна, може да пее. Училището обучава деца от подготвителна група до 12-ти клас. Часовете се провеждат в петък, първият почивен ден от седмицата в арабския свят. Днес с вас трябва да припомним правилата за това кога пишем и кратко О и Р малък О. Първо да припомним Р малък. Коя е тази буква, която има само малка? Как се пише? Броят на учителите в неделното училище е малък, но пък ентусиазмът е голям. Всички работят заради общата кауза. Децата да говорят, четат и пишат на български. Толкова важна кауза, че Елка преподавала до самото раждане на третото й дете – Дани. Да, тук на моите деца надничат. За нея това е призвание, вдъхновение, смисъл до голяма степен. Дни преди раждането бяхме в кабинета на доктора. Тя зададе въпрос, понеже раждането беше планирано, секцио, зададе въпрос, коя дата избираме. Ели само си погледна календар и каза, ми аз в петък имам уроци, значи в събота можем да го направим. Събота, коя дата е? Ето защо не е изненада, че и двете по-големи деца на Ели посещават българското училище, а тя им преподава и в свободното време. Мама? Да, ето тук е. Хайде, посочи ми с пръчка. Мама? Да. Мама? Коя е твоята любима българска дума? Семейство. Благодарение на онлайн обучението, от тази година неделното училище приема и деца от съседни държави. Така, броят им нараства до 120 ученици. Тетрадките сега, как сте написали по-хубаво буквата от мене? Калоян е първокласник в неделното училище в Дубай, макар да живее в Саудитска Арабия. Случи се много в много подходящ момент, защото ние търсихме някаква възможност да го включим в българската образователна система. Крайна сметка това езикът най-вече, той е пъпната връв на нашата идентичност. И в момента, в който се прекъсне тази връзка и децата загубят възможност да четат, да пишат на български, да комуникират нормално, тя се къса и просто в последствие това става поколенчески проблем. Усилията си заслужават. Просто общо взето в петък след часовете, нали, колкото съм изморена, аз съм изморена, но безкрайно доволна, защото сме си взели часовете, видяла съм децата, от сърце преподавам, обичата си давам, труда си давам, но в крайна сметка те ми дават също толкова много. Така, в същото време, но в другия край на Дубай, Ели и Алекс слушат урока на госпожа Маринова. Думичката майка колко срички има? Две. Хайде, опитайте се да напишете, аз после ще напиша и вие ще сверите. С какво е по-различно от английското училище? Имаме, трябва да направим активитите и много е по-лесно от българско. Английското малко, е по-лесно? Да, малко okay. По-лесно. Защото аз знам английски от български. Защо решихте да посещавате българското училище? Защото аз съм от България и аз съм в Дубай и не говоря много о България. Помощник на Ели в научаването на българския е брат Йордан, който вече е седмокласник. Най-много ми хареса на Любен Каравелов, Хубав си мое горо, защото говори за гората и природата в България. Но за да го има училището, най-важни са родителите. Те са двигателят, който движи напред българското образование в чужбина. Няма какво да свържем, където и да попадне човек. Някак си се чувства чужденец. Не е същото чувство, когато се прибереш обратно в родината. Коя е вашата любима българска дума? Ами винаги съм харесал думата свобода. Години неделно училище Българче се помещавало в сградата на българското консулство в Дубай. Днес в залата, където са протичали учебните часове, ни посреща една малка България. Дошли са да разкажат за това, което ги сплотява – обичта към корените.
Всеки помага с всичко, от превоз на децата до наемането на класни стаи, организирането на културни събития, до създаването на онлайн платформи за по-лесно дистанционно обучение. Защо го правим? Защото сме българи. И защото, въпреки че сме извън родината, това не ни прави по-малко българи. Напротив, даже родината е много по-мила, отколкото когато сме си в България, защото родината винаги си липсва. Кой е най-трудният предмет и кой ви е любим предмет? Най-трудният ме е български, най-любимият ми е литература. Госпожа Колева е учителката по любимата литература на Борис. Преподава в неделното училище вече 7 години. Правим го всичко това единствено с желанието да помогнем на общността и от голяма любов към България. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. И да, всичко това се случва в арабския свят. В друга култура, с друг език, сред друг народ. Те носят народни носии и играят български танци, за да учат децата си. И докато всички те продължават да правят това, тази музика ще продължи да звучи. И макар тази история да се случва някъде там, тя ни казва само едно – България ще я има.